И здравейте хора, аз съм Сашо Младенов и днес играем Оцеляване на предела, епизод 1, сезон 2. Както помните миналия път, филнахме ужасно в Недъра. Ще го пазим света. И да, ще пазим светът. Цветът ще издаде. Да, цветът. Още пазим света, който играхме, сезон 1. И сега правим сезон 2. Да, и ми е тъпо. На мен също ми е тъпо, ама... После ще играем ли в стилите? Къде? В стилите свят. В стария свят, може би. Да. Няма да играем в стария. Да играем без да сме имени. Само някакво. Не знам къде съм. Къде е? Копеле! Окей, моя спрашивает, там где брат. Не знаешь за меня. Кольца. Чего? Я сама хочу на жизнь. Ты смотришь принадлежность, купаю модель закон. Да, это верно. Как он здорово. Здорово. Сега на 24 дърво, 24 по 8 колко? 24 по 8. Да, 24 по 8. 160. Намали се звука. Нет. Гледал съм поклеповете, оставяш звука силен и нищо не се чуваш, даже не се чуваш. Това е там? Не вече не знам, къде си. Воу. Какво? Бък. Какво бък? Трябва да дойдеш да видиш. С не обяснява се. Чакай, идвам. Я? Какъв бък? Това да виж. Къде си? Къде е бъка? Ела ви? Сега? Точно под него си. Под него си. Виж как ми е. Я отиде там. Това ще оправи с уже един точно само. Сега ма разсея, трябва да се направя гирявото череп. Играл ли си Minecraft Story Mode? Да. Как си е стигли? Ето ти. А как? Пишеш Minecraft. Той не може. Да, ама на мен не ми става. Водно царство! Къде? Вас тъпака. Ще ви кажа на някой друг. Що? Има онези големите риби. Не ли ги знаеш, Сашо? Сунолко. Сунолко, да. Синолко. Крава! От пъжи ли бе? Не бе, какво. Синолко да ти е. Не с големи риби. Мария, да къде отиваш на там ти? С едно око риба няма. Има. Поне така мисля. Майнкрафт има. Кокошка! Абе, вълна търсите бе. Аз също. Ти? Овцата беше някъде до Сашото, той не види. What the fuck? Ние сме на остров. Мразя острови.
Отивам срещното остров. Камени и повечко дърво. Режище. Епизодите безплатни ли са на Story Mode? Не. Праси, къде? Много съм грозен. Аз съм бил от праси, бе. Брат, единственото нещо, когато играеш Майнкрафт, е да си хабиш желязото. Ако намириш такова. Зако? Мога! Взимам си лодката. Как зако? Зако трябва да бе желязото? Еми ти винаги правиш те. Чакай, аз ще кажа дали е нещо добро. Нищо добро няма. Чакай малко да аз трябва да го проверя първо. Не, няма нищо. Аз имам много. Дървени кирки ли бе? Имам кирка. От тези кирка. Аз се направих и лопата. Някой има ли една кожа? Аз съм била нищо. О, дай! Затуши. Твърде. Ти имаш само 3, то това е 4. Дървото свърши. Ошкок. Ошкок и лодка. Ошкок. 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 Ябъл. Не. Аз вече си намерих къща. Намери ли се направи? Намерих. Вълна. Дай я тук. Аз не ти виждам. Моята къща е направо оригиналната. Още. Не. Шип. Колко ще? Едно вълна ми трябва за... Ти колко имаш? 2. Не си го повести. Даже и да точно идея. Няма смисъл просто. Аз имам 2 вълна. Аз се така плачу. Медал ли иска? Да, проблем. Еми няма получи. На кого е? О, паци ми там. За кого? О, да бе! На мен ми трябват паяци. Ти! Так му ма... сети. Пак умирам! Пак! Не влезам сам! Амено. Имено ни мемори, амено. Трябва ми дърво. За какво ти трябва да кажа? За вълни.
Влез в някой друг сервер, моля те. Сезон 2 влез. Ко? What? Ти не беше го направил? What? Какво съм? Ти всичкото... Не беше ли го направил? Не. Не, то с таблет, ако го чупя или ни изстря, то с някакъв брат направо. За кое? Нали така искаш да бъде? Как така? Както е тъй. Не бе, брат, аз бях го завършил. Къщата беше Да. завършил. Хумгър. Хакер. Аре влез в някой друг сервер. Заради кини. Ще направя с къщата, бе. Че? Да, и нямам и крафтинг тейбъл. Аз нямам нищо. Ха-ха-ха. Какво? Ево. Някой умре. Кой ма удра, бе? Ей, Сашо, Кой искаш, бе? ти ли беше? Какво да съм на... Какво съм направил, бе? Зомби! А! Как е? Зомбитата не са толкова. Рубен, ябълка. Саплик, паплик. О, аз видя някой. Те даже не Ох. никой няма. Този епизод малко ще е скучен, докато се направим глупости. И така. Бързо дърво. Ами, научимо. Много агресивно. Станаха на половин сърце съм. Фак. Изключи дификалта. Чу съм. Филвам се. Хора, връщам се след малко, след като съм направил къща, съм е направил всичко. И нашите къщи. И ще се видим след малко. Аз още нищо И няма. хора, върнахме се от това. Аз съм Тони. Опсай, извинявай. Фак, 10% батерия. Не видно малко съм. Наполовин сърце съм сял. Браво. Какво съм ти взел? Аз го направих с модово, Хора, още в началото надявам го се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Съжалявам, че не мога да правя повече клипове от 15 минути. Повече клипове над 15 минути. Отново съжалявам. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Ако моят канал ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за мен. Благодаря, че ме гледахте и чао!